Тихите реки в много от участъци са спокойни и равни като езеро. Можеш да си гребеш на воля колкото искаш. На други места обаче е необходимо да се забързаш, защото има бързи, колкото и малки да са, които трябва да се минат на траверса. Трябва да се гребе едновременно и малко по-силно. На други места обаче какво се случва? Имаме камъни и засядаме. Засядаме и не можем да се измъкнем оттам. Бутаме. Много от хората започват да се клатят. Погледнато отстрани изглежда като сексуално упражнение, но е малко по-различно, защото посоката и тласъците трябва да са малко по-различни. Звуците обаче Давай бе! много приличат на сексуални упражнения, но посоката всъщност е различна. Трябва не един към друг, а трябва успоредно един на друг да се клатиш. Напред, назад, напред, назад, напред, назад. И тогава, когато има синхрон, в този момент може и да се освободиш. По-лесният вариант е да станеш, да бутнеш лодката и тя ще тръгне. Освобождава се, когато се намаля тежестта. Но всеки според предпочитанията си може да се клатиме напред и назад. Както решите. Минахме тежки бързи.